българска традиция в Испания, която точно на 23 април е дала началото на празника, забележете, през 1923 година. Празникът се казва La Diada de San Jordín, надявам се, го произнасям испански. На този ден традицията е повелявала мъжа да даде цвете на жената на своето сърце, а жената да му подари книга. Разбира се, да подариш книга много често в тия случай означава послание, дори ключ към сърцето си. И си мисля, че в тази традиция има нещо много рицарско, нещо много свързано с днешната награда, по-скоро звание рицар на книгата. Всъщност, какво ще да бъде едно цвете, ако един влюбен да го вземе от цветарски магазин и не го подари с любов и послание на любимата си? Ще бъде фактор от цветарската търговия, няма да бъде фактор на сърцето. Ако някой не свади книга от рафта и някой подари с послание на любим човек, това ще се остане фактор от рафта, няма да бъде фактор на сърцето. Затова се мисля, че всички вие днес, които сте тук и сте толкова свързани с книгата и особено журналистите, сте точно тези рицари, които вадят книгата, дават и място, подиум, микрофон, светлина в прожекторите, време, сърцето си. За мен рицарят е човек, който прави книгата събитие. От миналата година, когато имах честа да получа това звание, си мисля какво съм аз като рицар на книгата или защо какво рицар на книгата. Етимологично това е воин, може да бъде жрец, може да бъде човек, който просто има кауза. За мен рицарът е влюбен в книгата. Така че днес, за 10-ти пореден път, току-що го изчислихме, напълно преброяваме, пръстите на двете ръце се изпълват от 2006 година. За пръв път Асоциация Българска книга започва да дава това звание, а от 2004 това го прави Сиело. Така че след мъничко ще разберете кои са номинираните и победителите. Нека само ви припомня, че Асоциация Българска книга обединява всички книгопродавци, книгоиздатели и така хора, които са свързани с този бизнес и осъществяват над 90% от литературния базар. Всеки от тях гласува, т.е. наистина е изключително признание да бъдеш номиниран и днес да спечелиш званието рицар на книгата. Сега искам да поканя тук Боряна Христова, директор на Национална библиотека, най-логичният дом за днешния празник и за тази церемония. Заповядайте, Боряна. Скъпи колеги и гости, за мен също е голяма чест да ви приветствам с добре дошли днес в Националната библиотека на Световния ден на книгата. Но за разлика от нашата прекрасна конференция, аз искам да поздравя не журналистите толкова, колкото издателите и библиотекарите. Това е нашия ден. И приветствам от все сърце най-младите ни читатели, които дойдоха с колички. Тази гледка ми вдъхва надежда, че книгата ще пребъде. В аванс честитя на всички рицари на книгата и им пожелавам да не забравят това отличие до края на живота си, както скъпо си го пазя и аз, като едно от най-важните, които съм получила. Благодаря ви и да ни е честит този ден и нека всеки ден да бъде ден на книгата.